Здравейте, потребители на Libbox, това съм аз, Extreme Minecraft, и тук при мен са Кристър 3 и Ваклак 2001. Главен админ. Имаме... Марти, престани с това главен админ. Имаме една добра новина. Имаме нов гост, Кристър 3. И... Здравейте! Кой ти е казал да говориш? Щико. Добре. И сега трябва да изпълним achievement, да убием Они... скелет. Да. Събрах вече. Събрах малко айрон. Колко малко? 3. Браво. Ето. Много малко. Дай малко повече, ще е по-добре. Еми... Еми... Паяци, тук има паяци, на мен... Ти ми каза, че просто ти трябва, и аз ти намерих. На вас добре, аре, използвай ги. Омага, добре. Нямам да ги използвам. Що? Омага, какво става? Падат ми слушалките. Е там. Ето, там. пече се айрон. Скелетът, който няма да можем да убиеме. Набихме му малко демидж, но няма да можем да го убиеме, защото нямаме достатъчно стрели. Ето, паяк. Паяк! Аз ще го убия. Нямаме стрели, хора. Ела тук, бе! Няма ти не дигна. Ето, взех си малко паяжик. Още един паяк! Трябва... Пом. Они... Има ли в честа малко хляб? Чакай, в честа хляб, не знам, стой. Сами трябва. Кой ми трябваше сега, да, паяжина ми трябваше и пръчки и... Пера. Аз видях няколко кошки ме забравя. Да ги убия. Отивам на лов за кокошки. Аз трябва да умира глина. Ще направя една да търси. Ние кокош. спечелихме 3-4 брадавици дълбините. Кокошка. И 2 пера. Мони, аз ще си направя... Вече ми беше доказано, че можеш да получиш по повече брадавици от дълбините. Иначе винаги, кога съм бил в сервери, Браво, Марти. печеля по една. Честито, Марти. Не, трябваше ни флинт. Какво става с мене? 2 флинта. Сега къде да се... Как се правиш на това за отварите? Къде да се паркирам? Как така, къде да се паркираш? Къде да си сложа леглото, което направи? Някъде. Не, Марти, не е правиден. Марти не е правиден, чули? Ето, чакай. Така, ето, 8 стрели. Бек и сега ги по... Аре бе, Марти, що направи ден бе? Току-що станах и то стана. Не трябваше да спите бе, нали сега трябва да изпълнявам achievement. Айде сега, лягайте да спите, да направите нощ. Time night. Айде, направих ви нощ, само дете малко читнах, нали? Ама карайте. Извинете, просто ние сме глупави като коне. Да, как го каза. Ще мъкнеш ли най-накрая? Не. Чакам да се появи проклет. Айде отиме глада. Опа. Съм секси. Разговора се разпада и не ви чувам. И няма да ходим към Ада. Не отиваме. Не отивайте. Приятно умиране. Аз не отивам. Окей. Марти, приятно умиране. Честито! Вие участвахте в томболата Умри бързо в Ада и спечелихте! Поздравления! Намерих скелет! Къде? При къщата точно. Не го би, бе! Не го би, нали трябва achievement, бе! Смоквам. Абе, Мартине, не го би то тъп скелет. Аз убия паяц.
Събера... О! Къде е скелета? Убих го без да искам. Да, мерси. Много мерси. Може и Я. другите чудовища. Крипа! Бягайте, Марти, ти си само по активирането. Майко! Не съм го активирал, спокойно. Окей. Съм печелил. Ела тук, ела във водата, бе, ела във водата, аре С гърми! много пари. Ще гърми той. Крипа. Да. Защото е най-труден. Айде да умире. Скелет! Скелет! Само да не са 50 метра. Трябва да съм още много по-далече. Откъде ме биеш, бе, Миндил? Ще умра. И крокодил смота, найде, махай се. Ах, то ме спаси. Няма защо. Имате ли храна, че ще умра? Де я знам? Съжалявам, ела да събираме от дърва. Ох, трябва да... О, къде е крипър? И намерих скелет и един крипър ми изкочи. От дървото. Extreme Jumpers. Не, екстрим. Да знаете, бия скелет. Браво, Марти. Браво, че... Не го пипайте тоя. Кой иска зомби храна? Не, аз. Аз ще си похапна здраво. О, не ми се получава от тук да го килна нещо и затова ще го килна ето от тук. И нямаме повече стрели. Около мен има много мега скелети. И сега трябва да ми просто съберите, Ако искате, елате при Хомо. Ето, някой да ми помага. Зомби. Айде, махайте се, бе. Миндил, ела тук, Миндил. Съжалявам. Да, днеска сигурно епизодът ще се казва Хънтър. Хънтър. Аз съм Хънтър от Лоу. Хънтърс. Откъде ме стреляше? Ти ли? Мали тук три крипера. Опа! Не ми пипай работите. Три крипера, помощи, зомбите и крипери и скелети. Мари бе. Мари бе. Ей, всичките ми... Аха. Виж къв съм секси, виж. Един скелет отзад, един скелет отпред и... всичките ми точки. Помощ! Това ще бъде болезнено. Къде е другия скелет? Вие имате ли обсидиан? Май не. Трябва ви за енчант. Изморих се, знам. Майко... Как? Майле, то крипър ни експлодира къщата за малко. Охо. Едно купченце. 2. Ама ти ще го гърмиш, не ходи до него. Да, ти трябва да го убиваш, Марти, а не да го активираш. Затова ти казвам... Не, Марти, не, без да искаш, а ти постоянно го правиш това и ти искаш да го правиш. Не, бе. Искаш. Преди малко... Стига се карахте, бе! Искаш, ще провалиш клипа. Стига, бе, Женки. Тихо. О, крипари, 2 крипара. Елате, и зомби, и крипари, и помощ. О, да. Пак ли ме убиха? Бек. Напиши Бек. че направо... Я дай земята, бе. Бек. Ей, сега ви почвам. Дай земята. Мали, аз съм и гати хънтъра вече. 15, ще ни стигне. Колко моба вече убих? Не, няма. Или по-скоро те колко пъти ме убиха, нали? Толкова ли е трудно да го направиш това? Ето това, Прасенца. И чувам крипър. който ще убие. Няма, ще видиш. Аз ще го убия. Феймкрафт как са създали... Убих го. Още един крипър. Как се спавна този крипър върху мен? Страхотно имба. Гледай как се прави, бе. Само по повърхността. Откъде се е тази земя? Просто изкопах. Там ми седно. Видях. Да, прасенцето умря, горкото. Та мишка не ми е удобна. Свикнал съм с по-голями мишки. То изчезна. Скелета къде изчезна? Специфична мишка, сега ми е обикновената мишка. Марти, знаеш колко ми пука? Ох, абе, вие що на толкова много места през едно купче сте сложили торчове? Ние сме сложили торчове пред нашата къща да е по-светло. Виждам нашата къща. Кой ме бие, бе? О, Ендерман! Здрасти!
Къде си телепортира? Лили, за това ти казах. Къде си? Еми, Крипари Да, са. уби ме, мерси, Ендерманчо, мерси бе. вие не искате да има мобове, ама вие не сте осветили Уби го! Накрая. Това Я. е целта. Крафтинг тейбъл. На кой ли може да е? Ох, какъв е той миндила, нали? Хубав. Критикал, бе! Бе! О, намерих ти стрели. На мене? Да, Мерси. бих скелет. Сега ще се телепортирам до къщата, гледайте само. Аз бия две зомби. Там съм. Добре. Ето ме. Дай стрели, дай Ма стрели. имам само една, защото бих само едно такова. Добре, нищо, дай стрели. Мерси. Аз имам да убия тия паяци. Елате, кучки. Леко бе, леко, това се чух. Морете! Гати хънтърите сме, нали? Да. Не, Оставям си нещата от хънтването в честа, гледай. Аре, да направим малко повече честове и да разпределя. не. Сега може вече да спирам клипа. Да. Аз освещавам напълно къщата по-светло. И довиждане, потребители на Vbox. Това бях аз, Екстрим Майнкрафт, Кристър 3 и Върклак 2 първа. Чао! До нови и стари срещи.